Задачата ни е следната. Ще образуваме несъществуващи думи. По какъв начин? Ето, взимам от тази купчинка, от другата купчинка. Може ли да прочетеш коя дума се образува? Думасо. Чудесно. Добре. А сега е твой ред ти да измислиш, да създадеш такива думички. Избери си една буква от тази купчинка. Добре. Ето тук пак. Още си. И от тук си спери. Служи, например, тази, да видим какво ще се получи. Хайде, прочети сега думичката. Сохемън. Думичката ще я кажа по букви. Искам да ми кажеш коя е думата. В-А-З-А. Ваза. Добре. Още една думичка ти казвам. Р-И-Б-А. Коя е думата? Риба. Добре. Сега пък обратното ще го направим. Аз ще ти кажа думата, цялата дума, а ти ще ми я кажеш по букви. Става ли така? Изчакай, не съм казала още думичката, нали? Да. Думата е вода. В-Д-А. Добре. Другата думичка, която съм намислила е куче. К-У-Ч-Е. Браво, Ади. Другата думичка, пък друга думичка. Да. Топка. Т-А-К-А. Може ли да повториш? Думата е топка. Т-О-П-К-А. Добре. Пред теб са подредени думи, които са подредени в две групички. Едната групичка е до тази са съществителни думи, а тази групичка са глаголи. Искам да свържиш съществителната дума с подходящия глагол. Отделяме. Пепе, руда, да лети. Добре. Въл, лъв. Лъв. Настъпва. Представи си лъва, представи си плячката. И той какво прави? Дебне. Лъв дебне. Добре. И сега останаха ти ето тези думички. Пролет настъпва. Точно така. Пред теб са подредени картончета с написани думи, които са прилагателни думи. А прилагателните, знаеш какво означават? Това са думи, които показват признаците на предметите. Прилягат към съществителната дума. И сега,
Към ето тази комбинация слънце грее трябва да намериш прилагателна дума, която да подхожда на тази комбинация слънце грее. Това словосъчетание колело мия, така ли? Кое е подходящо? Ново мия. Добре, слагам тук картончето. Хайде, избери си. Избери си нещо друго. Лъв. Да видим какъв лъв. Какъв лъв дебне. Страшен. Чудесно. Страшен лъв дебне. Ето тук поставям. Избери си сега от тук кое ще направиш. Пеперуда лети. Да видим каква пеперуда лети. Жълта пеперуда лети. Да, подхожда жълта пеперуда лети. Добре. Избери си сега. Останаха ти 3 словосъчетания да видим. Момче играе. Какво момче играе? Останаха ти 2. Кое ще избереш? Пролет. Добре. Хайде сега да видим подходяща дума. Каква пролет? Топла пролет настъпва. Добре, топла пролет настъпва. Красива пролет настъпва. Пъстра пролет настъпва. И това са подходящите думички. Така, на всяко картонче има написано по едно изречение. За да образува обаче текст, трябва изреченията да бъдат подредени. Отишла на гости на Щъркела, той сипал мляко в едно гърне с тясно гърло. Надробил хляб, поканил гостинката и се пъхнал дългия клюн в гарнето. Хайде сега да прочетеш отново така, както са подредени изреченията. Да видим има ли смисъл. На другия ден лисицата отишла на гости на Щъркела. Сложил го на масата, той сипал мляко в едно гърне с тясно гърло. Как мислиш? Добре ли е така? Това... Добре. Добре, прочети сега да видим смисъла. На другия ден лисицата отишла на гости на Щъркела. Той сипал мляко в едно гърне с тясно гърло. Сложил го на